Германският министр на отбраната Борис Писториус посети фрегатата Хесен, която отплава на военноморска мисия в Червено море. Бундестагът трябва да гласува за участието на кораба в операцията в петък. Ако бъде одобрено, фрегатата ще навлезе в Червено море през Суецкия канал и ще се насочи към зона, в която йеменските бунтовници Хути извършиха множество атаки срещу търговски съдове. На борда на Хесен има 250 войници и моряци. Голяма задача, ново измерение. Не е преувеличено да кажем, че това е най-сериозното, най-опасното разгръщане на съд от германския флот от десетилетия. В понеделник министрите на външните работи на държавите членки на Европейския съюз одобриха началото на военноморска операция, която включва изпращането на европейски военни кораби и системи за далечно радиолокационно откриване и управление в Червено море. Аденския залив и други места, корабите ще имат заповед да стрелят по позиции на бойците, само ако те първи нападнат и няма да имат право да стрелят превантивно. Штабът на оперативното командване ще бъде разположен в Лариса, Гърция. Хутите, които са подкрепени от Иран, твърдят, че са свалили американски дрон МК-9 Рипър, което не бе потвърдено от американските сили в региона. Но Централното командване на американските въоръжени сили проведе нова серия въздушни удари срещу позиции на бунтовниците, включително срещу техен подводен дрон.